Здравейте на всички! Започваме нашия открит демонстрационен урок за методът нейрографика и неговото приложение и използването му при работа с деца. Аз съм Маргарита Атанасова, сертифициран инструктор по методът нейрографика. Обучил се на всички методи, които се предлагат в модула нейропедагогика, който е надграждане над инструкторският курс, инструкторското обучение. Днес с моята приятелка Криста ще ви покажем един бърз урок за нейрографика между дете и родител или само дете, зависи как предпочитате да рисувате. Основната разлика между едно занимание за деца и за възрастни е първо неговата продължителност. Заниманието на децата, знаете, трудно може да бъде задържано повече от 20-30 минути, което даже е супер успех. Колкото по-голямо е детето, толкова по-добре. При тинейджерите имам даже успех от 40 минути, което си направо постижение. Второто нещо, което е различното между работата с възрастни и работата с деца, е дълбочината. При възрастните, вече с резултат на натрупването на много психологически преживявания, емоционални преживявания, физиологични също така натрупвания, работата е много по-сериозна, много по-задълбочена, иска много повече внимателност и лична отговорност, докато при децата едно занимание е по-скоро като игра. Целта му е да се запознаят децата с основите на изразяването на емоциите си, с вътрешния си свят, с това как лесно могат да взаимодействат с околните, да водят диалог конструктивен с родителите си, с учителите си, с връстниците си, което не е никак лесно в днешно време, в което всичко е фастфуд. Така че да започнем. Аз ще споделя Значи започваме рисуването, като разтриваме ръце, ето така. Кажи си твоите ръце, така. За да може енергията на тялото да се възбуди и чрез ръцете да я споделим на листа, върху който рисуваме. И пространството, в което ще рисувате, го поглаждате с ръце. И следващото, което трябва да направите, е да вземете един молив и вашата ръка, заедно с тази на детето ви, да я обрисувате. На този лист. Следващата стъпка е по ръчичката да минеме с едни такива вълнообразни линии, които ще дадат усещането, че ръката става жива. И си представете как, когато има огън, въздухът около него трепти. И всъщност това трептене на огъня физически си има своето обяснение, но то дава една такава топлина, едно такова усещане за живост, за игривост.
Виж как хубаво ги започна. Тук нещо се развълнува. Къде се развълнува? Да, се вълнува. И дълбоко. Когато усетите, че има вълнение, някакво старание, заболи ви ръката или нещо друго, тогава дишате дълбоко, пиете вода. И след това ръката визуално, както на вас ви харесва, и разделяте на 5 части. Може да я разделите така. Може да я разделите по пръстите, както ви харесва. Отново с такава назъбена линия. Представете си тази линия е като едни такива сварени горещи спагети, които са гъвкави, пластични. И не дават да стоят на едно място и да са прави. Винаги може да повторите до степен да ви харесва. Силата, интензитета на цвета, с който рисувате. Да поправите, ако някъде нещо ви се е получило като стърчаща линия или нещо друго, което не ви харесва. Следващия етап е всички пресечни ъгълчета, които се образуват, да ги погладим. Ето така. Да ги погладим, както се глади козината на котенцето. Всичките там, където се получиха от пресечните точки. Като, за да не ви се получава така, както е при мене, може просто да минете още веднъж по линията с молива. Продължите нагоре и да завършите. Важното при рисуването на неврографика, независимо дали е за възрастни или за деца, е, че рисунката, която създавате, трябва да ви носи красота. И ако нещо не ви харесва, минавате, повтаряте, отдебелявате и правите така, че да ви радва. Защо е важно да се заглаждат ъгълчетата? Защото така се получават едни по-хармонични. Знаете, че кръгът и въобще облите форми са символ, нашите очи ги възприемат като символ на хармонията. И по този начин, поглаждайки ръбчетата, както се глади козинката на котенце или на кученце, или дори на една космата жилетка, каквато обичаме майките да носиме, ще ни доближи до хармонията, която искаме да имаме в живота си. Сигурна съм, че никой от нас, децата още по-малко, искат да имат стрес. Къвги в училище,
Докарай ги до края. Не почна ли да го рисуваш? Не? Добре. До тук запознахме децата с две основни понятия в неврографиката. Това е воденето на неврографическа линия. Линия измислена от Павел Пискарьов с наложен патент, която дори някои хора, някои колеги и хора наричат линията на Пискарьов. И с начина да се поглаждат всички конфликти, да се изглаждат. Това много повече е валидно за нас, възрастните, и ние имаме нужда много повече от това да изглаждаме всичко прецизно. При децата те даже понякога не разбират до каква степен какво означава конфликт. Може би, когато станат по-тинейджърска възраст, тогава. Предполагам, че всички стигнахте до някъде и сега хващаме цветни моливи. По ваш избор са ви нужни 5 цвята. Да си извадиш и някой друг, ако искаш, ако тези не ти харесват, които съм извадила. Всеки един цвят ще бъде съответно за всеки един от сегментите. А ние си имаме едни с 300 и си ги разделихме. За всеки един от сегментите, които създадохме с помощта на нашата ръка, отпечатък на нашата ръка и съответно двете понятия в неврографиката, ще използваме по различен цвят. Ваш е изборът с кой цвят ще започнете и от кой пръст ще започнете. Значи първото, върху което ще пообщувате с вашето дете, дали имате някакви предпочитания, как общо да правите някакви физически неща заедно. Дали да готвите, сега ми хрумва, дали да танцувате, дали да се разхождате, дали да ходите заедно на плуване или на йога, дали нещо друго ще измислите. Въпросът е физическо време прекарано заедно. И взимате цвят, който ви харесва, и съответно се насочвате към пръст, към когото чувствате влечение. И в този пръст създавате малки кръгчета. Може да излизате извън очертанията с такава големина, с която вас ви удовлетворява. Не е нужно да са много. Важното е да знаете всяко едно от нещата за какво е. И там, където имате съвпадение, защото доста често родителите обичат да правят едно, примерно аз обичам да си поспивам, но може би Криста е по-рано будна. Не, значи пишеме веднага един кръг за спането и тези кръгове от мене към нея и от нея към мен се свързват. Ето така. Това са нещата, които ние обичаме да правиме заедно. Сега съответно тя се спи вкъщи и аз си спя вкъщи, но вероятно, ако живеехме в една къща, щяхме да се гушкаме и да спиме до късно. Заедно. И после като се събудиме да си дремеме и да си мърмориме нещо и да си споделяме. Ако вие имате друго кръгче, което да е общо нещо, което обичате и което
до сега не ви е хрумвало, че може да правите заедно. Даже не сте подозирали, че другият, съответно детето или майката, а, също ги харесват и биха с удоволствие се наслаждавали. Спомням си, че моите деца, като бяха малки, те смятаха, че мама въобще не обича да спи, тя става сутрин рано, защото е ранобудно, но въобще не беше вярно. И в един момент се оказа, че всички много обичаме да се търкаляме на голямото легло. А, Тук отново, ако ви откликне, пресечните точки на кръгчетата може да погладите, ето така, но въобще не е задължително. Това е ваш избор. Също така може да включите лек, държейки молива така, може да отцветите. Да, ето Криста ме подсеща, че е много важно връзката да бъде хармонична между нас, двете с нея. И затова е важно да я окръглиме тази връзка. Да я усмихнеме, да я погладиме. Спомнете си, за родителите става дума, колко сте обичали мама или тата да ви гладят по косата. Това просто е много хубаво занимание. И ако тата не го прави, защото има много работа, или защото неговата мама не го е научила да бъде любвеобилен, на детето му липсва. И всяка една такава прегръдка, милувка, той я цени и помни много силно. Преминаваме нататък. Взимаме следващия цвят, следващото пръстче и там е творчество. Творчеството е и готвенето може да бъде творчество, но тогава е по-важно да създавате някакви такива кулинарни шедьоври, гурмета. По-скоро творчеството е, може би, рисуването заедно, или пеенето заедно, или свиренето на пиано в дует, или танцуването. Не, танцуването е по-скоро към физическите занимания. Така че отново намирате общо творене. Много съм ги подострила, моливите, виж ли как пукат. И рисувате кръгчета за тези ваши общи творчески занимания. Ето ние с Криста обичаме да рисуваме. И затова аз рисувам един голям кръг за рисуването. А къде е твоя кръг за рисуването? Ето го и нейния кръг голям за рисуването. И се свързваме. Ето така. И след като се свържеме, трябва да хармонизираме тези наши връзки. Добре, така. Може да отцветиме. Когато отцветяваме някакво кръгче, ние му даваме по-голяма важност. Защото ако погледнете рисунката, всичко, което е цветно и шарно, повече привлича окото, напълнено с цвят.
Честно ли ти е така? М, Първото. Не бе, може да си го правиш така, както си държиш, моля. Да. Ето, виж как хубаво се получава. Много красиво даже. Мани ме мене. Се прави на художник. Да. Може и така да се оцветява. Ето. Даже колкото по-плътно няколко пъти, ако минавате в даден край, и така се създават светлосенките. Ето тук на червеното ще покажа. Но това е вече играчка и няма нищо общо с неврографиката. То е по-скоро към рисуването. Та продължаваме нататък с третия молив. Третия молив. Чиста, ние днес с тебе сме много на хубава вълна. Взимаме еднакви цветове. Третият цвят е за вашите емоции. Ще ви кажа защо емоциите са важни да се споделят. Защото емоциите, когато останат вътре, те изгарят. Те създават болести, те създават трудности. И ако ние успеем да предразположим, ние като възрастни, като родители успеем да предразположим нашите деца да споделят и да изразяват емоциите си и да се свързваме с тези емоции, тогава детето ще разбере, че е съвсем нормално да е тъжно, съвсем нормално да е оплашено, съвсем нормално да се страхува, да не вярва, да не се доверява. И няма нищо лошо в това, защото и ние като възрастни ги изпитваме същите тези емоции. Примерно, за мен е важна много емоцията смелост, т.е. страх от смелост. Не можах да го кажа хубаво. Но когато се страхуваш да проявиш смелост и решителност, важна е емоцията тревога. И в момента, в който аз започнах да споделям на моите деца, че се тревожа за тях, между нас се получи много, много пълен контакт, защото те започнаха да споделят къде ходят, какво правят. И съвсем без аз да настоявам за нещо такова, защото човек се тревожи, когато не знае. Когато знае, е по-спокоен, доверява се. Но също така емоциите могат да бъдат и много позитивни. И затова си оставих място на върха на пръста за една голяма радост, която искам да споделя с Криста, за това, че тя се съгласи днес да дойде и да ми помогне да направим тази неврографика за вас. Радост, благодарност, удоволствие да рисувам с нея. Винаги. Да, вие не виждате как тя сега така ми се усмихва чаровно. Но това си нашите тайни. Така, важно ми е тук с нея да се свържеме и затова поглаждам всички ъгълчета. И радостта съответно от общуването с децата си отцветявам. Тази голяма радост. Децата са едно богатство и ако ние знаеме как да се възползваме от това богатство, само ще станем още по-при, ако искаш. Ще станем само още по-богати, още по-радостни, още по-изобилни, още по-щастливи. Останаха ни още два цвята.
Предпоследният цвят е за това как всеки един от нас показва на другия, че го обича. Дали с изслушване, дали с приемане, дали с прегръдки, дали с подаръци. И съответно, как другия би искал да да му бъде проявявана обичта към него. Ще ви подсетя за 5 езика на любовта, за това, че някои хора разбират, че ги обичат, когато им подарят подаръци, други, когато прекарват време с тях, трети, когато ги изслушват и т.н. Може да си ги прочетете в тази хубава книга. 5 езика на любовта се казва. И е важно ние да разбереме как нашите деца разбират, че ги обичаме и че ги подкрепяме. Защото ако ние не ги подкрепяме, тогава кой? Те нямат никой по-близък от нас. И това, че примерно за мен е да дам подарък на моите деца или на Криста, е израз на любовта към тях, към децата. За тях може да е много по-важно аз да прекарвам време с тях, да ги изслушвам, те да ми разговарят, да ми разказват за игрите, за нещата, от които се вълнуват, за гримове, за приятелки, за разни емоции с момичета, с момчета и каквото там още ги вълнуват всички дечурлига на малки и големи години. Да. Тъй, че моето зелено голямо кръгче, едно, е свързано с това да проявявам емпатия и да намирам сили в себе си повече да ги изслушвам, отколкото да ги наставлявам. Да, където да. Така. Супер. Виж как се прекръстих тук при теб. Отново поглаждаме пресечните точки. И ако желаеме, оцветяваме. И да погладим кръчето, дето се получи или не. Искаш ли? Да. Добре. И остава петия цвят. Петият цвят е за знаете, тона и интонацията е много важен. И често комуникацията между поколенията не се получава именно заради този тон, в който възрастните наставляват някакси така с една нотка на укор, на упрек, на недоверие включително. Така че петият цвят ще го поставиме за това гласът
тонът, интонацията, скоростта, с която говори, думите, които подбираме взаимно, когато общуваме, да бъдат такива, че другият да ни разбира. Да, да проявяват емпатия чрез самата нали, разбирането, че понякога майките са изморени, напрегнати и може да имат по-висок тон, но детето просто трябва да се усмихне, да прегърне мама. Ето, усмивка и прегръща мама. Аз имам нужда от усмивка и прегръщане. И някой да ме успокои, че всичко ще е наред. Всичко ще е наред. Силно вярвам, че нашите деца се раждат, за да ни подкрепят в този живот. А, не финансово, не материално, не. Така не работят нещата. Нещата работят в това, че ние влагаме в тях и после виждаме резултата от това, което сме вложили. Виждаме смисъла на нашия живот, защото това са нашите гени заедно с на нашия партньор. И само тогава се чувстваш някакси удовлетворен, изпълнен и доволен от живота си. Поне това е моето виждане за нещата. Тук аз искам да се свържа с Криста, с идеята, с енергията на това, че тя винаги може да разчита на мен. Ако трябва да й помогна за нещо, дори и да успокоя майка й, ако се тревожи. Защото майка й също ми е една добра приятелка. Ето тези две кръпчета сега, където се свързахме, ги отцветим. Харесва ли ти, моля ви, как пишат? Станови. Еш и плей. Хубаво е, ако все още помните кое кръгче за какво е и как сте се свързали, да си ги надпишете, защото след време със сигурност ще ги забравите. Както казвам, аз когато рисувам неврографика, дори и сама с възрастни, аз имам запис и това, което съм си изживяла в рисунката и чрез рисунката, мога да си го припомня. Но за вас е добре да разчитате на вашите бележки, на това, което сте си записали. Това е тази рисунка може да се довършва, може да се оцветява. Може би единственото, което важно и липсва е кое е най-важното за всяка една от нас, която с цвета на ръчичката би могло да се кръгчето, което е най-важно. За мен това кръгче е това жълто кръгче. Искам да го подчертая. Радостта да общувам с деца, с тинейджери, с млади хора, необременени от нашите страхове, несковани и неоплашени от утрешния ден, какво ще се случи в бъдещето.
и съответно не свързани с някакви минали изживявания, които ги стягат и не им дават кораж и смелост да рискуват. Това беше рисуването, кратичко, бързичко, да, така, интензивно, може би. Благодаря ви, че се включихте, благодаря ви, че участвахте. Ако ви е харесало, абонирайте се за бюлетина на обучителната школа Неврографиката разговор с себе си, за да сте в час с всички актуални събития, които предстоят. Може би октомври месец ще започна да провеждам някакви такива неврографики за деца. До нови срещи! Благодаря ви! Сбогувай се! Чао, чао!